синката и малечка се бият нещо. Малечка са звери и държи да на хаос. Малечка, стига си се зверила. Стига. Покажи се тук. Ето виж чаркото. Как слуша. Ти и тя му знаеш да се пениш. Виж, защото не си слушала и си счупила кръченцето. Виждаш ли си? Гледай бе как се би. Ма защо се биш така, Тима? О, няма Тини, няма. Ела, моето момиче, ела писи. Ела, Тинишко. Нахална ли е тая маличка? Защо маличка така? Я, ела, маличко. Ела при мен. Ела, ай. Не сме ли ще се биеш? Не сме ли ще се биеш ти? Хайде, ела. Ела да те видим каква ще хубавите. Хайде, ела. А малечко. Малечко, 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 малечко. Малечко, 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 малечко. Сега ще се би с Шаро, май. Така решила. С Шаро ли искаш да се биеш? Ето го Шаркото. Та маличка скри в кутията и съм чуди каква биличка да направи.